Здравейте, скъпи зрители и слушатели на Дарик и рубриката ни за строителство имоти, квадратни метри. Днес имаме специален гост, Венцислав Ганев е тук при нас, представител на MM Group, в частност M Residence, една от най-бързо развиващите се компании в сектора на движими имоти в България, както и MM Auto, между другото. Точно така, по-разпознаваем съм даже от аутото, но... Лидер, ето споменаваме, лидер в сегмента на луксозните автомобили. Двата сегмента, между другото, имоти и начин на живот се припокриват, за което ще си поговорим малко по-късно, разбира се. Хората, които са клиенти на луксозните автомобили в този ваш сектор, какъв тип имоти се ориентират? Това е интересен въпрос, разбира се. Едва ли е бюджетни, ще разберем след малко. Но пък на какво държат, какво гледат, само локация, само завеждане и качество на строителството или пък и обстановката, инфраструктура и така, развитие. Така е. Добре, да започваме с въпросите, господин Ганев. Венци, както се разбрахме. Да, на ти. Усещаш ли промяна в пазара на недвижимите имоти последната година? Това го задаваме задължително на всеки един инвеститор и човек, който занимава с имоти. По принцип не мога да отрека, че промяна има. Промяната в такъв тип пазар, който е доста мащабен и като цяло за мен е един от гръбнаците на нашата икономика. Тя не е рязка и отведнъж. Тук няма резки завои и за мен промяната настъпва лека по лека и тя е градивна. Мога много да развивам теория защо и каква точно е промяната, ако ме питате в тази посока. За мен промяната се касае... Първо ние очаквахме с влизането на еврото от 1 януари да има сериозна криза. Хората много спекулираха с това, че изведнъж всичко ще спре. Обаче не се случи. Като голям сигнал беше и това с продажбите на автомобилите, за които ще ви разкажа после, че всъщност ние последните няколко месеца даже имаме сериозен ръст и изригнахме. Отделно хората, според мен, развързаха сериозно кисиите, така да го кажа. И освен това, почнахме много често се майтапме с приятели да харчиме еврото като левове. В смисъл, вече не делиме. По принцип, чисто психологически, горе-долу от 3 до 6 месеца трябва момента, в който ти спираш да обръщаш. Това струва 6 евро, значи 12 лева. Да, пазара се променя. Имам много така дълга теория за това и за аптренда, който гледаме последните 15-16 години. Нали, няма нито един пазар в света, независимо дали е на злато, дали е на Stock Exchange, каквото и да е, който да има само аптренд, винаги има корекция. След корекцията пак отива нагоре. Колко дълго трае корекцията, никой не може да каже. Има много макроикономически фактори, знаете, войни и така нататък, петролна криза, смисъл има неща, които пряко касаят макроикономическите фактори, касаят микроикономическите елементи в една държава. За мен тази, как да кажа, промяна в пазара започна отпреди и ще продължи да върви напред, като промяната, пак казваме, градивна и тя предимно се изразява в това, че стандартите се повишават, клиентите са по-взискателни, локацията за мен винаги е много била определяща, която е обаче, нали, локацията генерално, ако гледаш една столица, примерно, дали е голяма западноевропейска, било то Рим, София, Виена, Лондон, нали, има една поговорка, когато купуваш, нали, най-важното за един имот са три неща: location. Обаче се оказва, че аз, примерно, като родител и баща на 3 деца, за мен локацията не е определяща от това да живея на Александър Невски. Не е лошо. Обаче в един момент тя е определяща на база на логистиката ми. Логистиката е много важна. Водиш децата на уроци, на училище, къде учат, наблизо имаш ли супермаркети, и затова смея да твърда, че в един момент локацията става много субективен фактор на база на личните потребности на всеки, който иска да купи нещо. Да, пазара се променя в посока, че вече такова строителство бам-бам, дай просто тук да дигнем нещо, да сложим едни дограми и то се получава. Клиента вече не цени такива работи. Всичко поскъпва, парите се обезценяват, хората искат да инвестират, но в същото време не на всяка цена.
разумно и с така, как да кажа, едно по-взискателно око към това, което получават. Спомена за променящ се пазар. Какво обаче е по-важно в момента, цената или качеството? Ако трябва да правиш компромисен избор между цена и качество, да, за мен човек не трябва, когато купува имот, не трябва да прави компромис. Освен ако, защото за мен покупката на един имот принципно е сантиментална покупка. Де-факто, ако е чисто инвестиционна, можеш да направиш компромис. И обикновено, когато е чисто инвестиционна и гониш печалба, можеш да направиш компромис с качеството за сметка на цената. Или пък, ако е много добро качеството, да направиш компромис, да дадеш малко повече, за да получиш нещо по-добро. Обикновено инвеститорите, които търсеха до момента спекулативни сделки, търсеха ниска цена, за да имат марж. Това не винаги гарантира добри успех. Някой път взимаш нещо, ние имаме няколко инвестиционни имота в центъра, които са апартаменти единични, които сме купили с цел реновиране и препродажба. Искам да ви кажа, че това е много интересен бизнес и в същото време не е съвсем бизнес, защото бизнес е нещо, което бързо превърта парите. Когато парите по-дълго време застоят в някаква такава инвестиция и не се въртат, това за мен е загуба. И интересно, защото тези луксозни имоти, ние наистина влагаме много средства, усилия, правят се, смея да твърда, че рядко хората виждат така направен имот, без да искам да звучи хвалебствено. Се оказва обаче, че много е трудна продажбата на такъв имот, защото, както си говорихме с Сиво един път, за такъв имот не ти трябват 10 клиента, трябва ти един, но да е правилния. Този един правилния с сериозни средства, който ще оцени това, което си направил, по-трудно се намира, респективно. От тази гледна точка за мен хората, когато правят такъв тип инвестиция, трябва да слушат, ако говорим за компромис между цена и качество, трябва да слушат и сърцето и разума. Звучи парадоксално, но е факт. Влизаш, усещаш го, после си правиш сметката и е много важно да си направиш правилно сметката, защото след себе си един такъв имот, както и един автомобил скъп, на всички го обяснявам, води разходи, дали ще са за ремонт, дали ще са за данъци, дали ще са за сметки, колкото по-голям е, почистване и така нататък. Доста често хората не си дават тази равносметка. Говоря, когато е покупка за живеене, когато е покупка с цел инвестиция, тогава си правиш математиката, тогава е чиста математика, може би не е толкова сантиментална покупката. Добре, в момента M-Residence има 7 проекта, доколкото видях от сайта. Да, така. Като благодаря. През следващата година очаквате 120 000 РЗП да излязат на пазар, да завършите 120 000 РЗП, а 2028 още 100 000. Въпросът ми е дали има отлив на инвеститори на зелено? Моите преки впечатления са, че няма. Обяснявам защо. Вчера правихме първа копка, което означава 2, в Манастирски ливади, на една наша нова сграда, AMP Concept се казва. И се оказа, че аз вчера разбрах, защото не ме апдейтват всеки ден с тази информация, че от 52 апартамента, които правим там, са останали 8. Ние правим първа копка. И това само по себе си. Защото аз, каквото и да ви кажа, звучи като разтягане на локуми. Истината е, че фактите говорят сами по себе си, а това са абсолютните факти. И имаме няколко нови сгради в Малинова долина, един от най-бързо развиващите се райони, смея да твърда, доста интересен за момента в София. После си говорим и за райони за инвестиция. Но там имаме 2 проекта, Солис и Солис 2, които са разпродадени на зелено на около 70%. И това заставам за това, защото всеки, който влезе в сайта, ние постоянно апдейтваме информация и там се вижда от 100 апартамента колко са останали, т.е. процентите много лесно могат да бъдат сметнати. С две думи, за мен е може би има отлив на инвеститори на зелено, но тук е много важно да се знае от кого купуваш. Тоест, ние като фирма, пак без да прозвучи нескромно, с дългогодишен опит, на хората, които вече са купували от нас или са видяли това, което ние сме построили, това са голяма част от клиентите ни, те знаят, че ние не правим компромис с качеството.
Освен това, сме на добра цена. Казвам го съвсем нескромно, защото оперираме с сериозен капитал и не ползваме кредит. И тук идва момента, че сега в тези, които хората малко преекспонират смутни времена, ще има сериозно отсяване на инвеститорите. Тези, които искат спекулативни, бързи сделки, бам-бам, ще сложа 1 милион, ще стана 3. Не, това няма да стане. Никъде по света няма такива маржове в строителството. Да, тук е имало, фанали сме някакъв тренд, нали, всички около мене. Почти няма човек да е бил ресторантьор, търговец и така нататък, вече да не е строител. Обаче, нали, не всеки ще има въздуха и Деяна да издържи, ако в един момент си взел огромен кредит, за да построиш една сграда и няма продажби. Въпреки това няма да намали драстично цените на имотите, защото всички сме наясно, че в момента парцелите са супер скъпи. Проектантите уважават труда си, архитектите, ево, за което един добър архитект, уважаваш себе си, вече знае неговата цена. Ти не искаш да правиш компромис с проектирането, това е много важно да ти е функционално и добре проектирана сградата преди да си помислил върху всеки един аспект, преди да я стартираш. Така че тези услуги вече са скъпи. Да не влизам в детайли колко е по-скъп на строителството. Строителните материали за последните 3 месеца имат отново ръст нагоре, имам преди поскъпване 7-15%, зависи за точно кои материали говориме. И по принцип тенденцията, ако се задълбочи тази макроекономическа обстановка, петрол и така нататък, е да бъде още по-скъпи. И при висока цена на парцел, висока цена на материали труд и висока цена на труд, да, благодаря, няма как да се върнем на цените от 2009, 2010, 2011 по 700-800 евро квадратния метър, независимо какъв е компромис с качеството. Понеже говорим за качество, какъв сегмент да може да се ориентират нашите слушатели? Вашия тип строителство и имоти, в какъв сегмент ги насочвате? Високо качество, хай-енд клиенти, луксозно? Как селектираме клиентите или какво качество Вие как се целите? Това е много хубав въпрос и ви благодаря за него. Ще ви обясня. Локацията определя качеството до голяма степен. Тоест, ние не правиме компромис с качеството. Винаги подбираме най-добрите материали, но според това къде се намира сградата, то само по себе си диктува дали е нужно, защото ти не можеш да направиш. Ако е в центъра или ако е на някаква топла локация, ти според мен вече по дефолт, предвид правилното развитие на столицата, си длъжен да направиш хай-енд сграда. Да. Докато примерно на място, на което да кажем около тебе стандарт е среден към висок, не говоря хай-енд, но среден към висок, не може да направиш ниско качество сграда. Тоест за мен е определяща, за нас като фирма, определяща за качеството, което пак казвам никога не е подценено, нали, от към изолации до грами, довършителни работи и така нататък. Просто между висок клас и хай-енд се определя от локацията. Така бих позиционирал нашето строителство. Чудесно. Между другото споменаваме и вие включително го потвърждавате, че цената на труда се вдига, на материалите, на парцелите, всичко това, което хората не го слагат в своята сметка, когато си правят анализ дали ще се повишават цените или не. Да обобщим, според вас цените на имотите няма шанс да почнат да се движат надолу по някаква причина и да има спад. Това някакъв мит ли е, че ще има спад? За мен по принцип, аз пак казвам, така, гледайки ретроспективно назад и в дългосрочен план напред, най-вероятно ще има корекция. Обаче корекцията ще бъде в определени райони с определен вид строителство и при определени инвеститори. И тази корекция не очаквайте, пак казвам, да бъде от 2000 евро да падне квадрата на 1000. Имам приятели, които продават на оборище на 15 000 евро квадрата и казват, не ми пука. В смисъл, който иска да живее на оборище в луксозна сграда, ще ги плати тия пари. И аз съм убеден, че ще ги плати човек, който иска. С две думи, много интересен пазар, както навсякъде, пак се връщам към западноевропейските държави, много интересен пазар, защото ние може да намерим цени от 1600-700 евро на квадрат без ДДС до 15 000 евро на квадрат в България. И това съм сигурен, че и за двата пазара, за всеки влак си има пътници, мисля, че и за двата пазара има потенциални клиенти.
Корекция може да има, 10, 15, 20% на определени места, може да паднат, тепърва може да излизат интересни имоти в центъра. Знаете, че много има така застаряваща ни нацията, има възрастни хора, които живеят в големи, сама баба живее в 130 квадрата централен апартамент, който не е ремонтиран от 60-та година. Но там цените също станаха безумни. Появяват се наследниците, идват брокерите, които ги съветват, че този апартамент струва милиони и те си ги чакат. И за мен по принцип, ето ще ви го кажа така, аз това винаги го използвам, когато става въпрос за колите. За мен цената на едно нещо, независимо дали е имот, дали е кола, е това, което някой е склонен да даде. Ние гледаме една представителна извадка, средна цена на пазара в интернет, ама самите вие много добре знаете, че когато се появи клиент, ако това нещо заседи по-дълго, от срещната страна е готова да прави компромис. След това, ако се появи клиент и той казва, аз съм готов. Вие искате 350, сега ще ви дам 300. И реално на 320 може да се срещнем. Което означава, че представителната извадка, изкривяването от това, което гледаме чисто статистически, пак е отново са ни 5, 10, 15%. Нали? Така че няма точна обективна оценка, но вярвам, че в един момент наистина строителите и инвеститорите ще се отсеят, защото тези, които до момента са гонени спекулативни сделки, бързи пари и лесна печалба, няма да им е интересен този пазар. За нас е интересен в дългосрочен план, защото ние не сме на ниво, в което искаме да сложим 1 милион и те да станат 3. Ние сме окей да сложим 3 и те да станат 4. Примерно казвам, дори 30% марж да имаме. В дългосрочен план имаме доста парцели, имаме нов проект в Бояна за един огромен затворен комплекс. Няма да ги спреме. Освен това, най-хубавото от цялата работа на края на деня е, че правиш щастливи хора и оставяш нещо зад себе си, което никой не фактурира в генералната картинка. Нали? Защото какво по-хубаво от това да осигуриш на 150 млади семейства ново жилище. Спомена Бояна, имате проекти в Малинова долина, в Манастирски ливади, да. Кои обаче са новите горещи квартали на столицата? За мен центъра винаги е интересен като място. Много хора искат да живеят в центъра по ред причини. Удобно е, трудно е паркирането, но пък от друга страна всичко е на една ръка разстояние. Особено за, не знам, противоречиво, но примерно ако си млад човек и си излизаш, така обичаш нощен живот и така нататък, е много удобно, защото може да се вика пеша да се придвижваш. Ние имаме една сграда, която най-скоро ще бъде готова, тя е на Искър 59 и тази сграда я купихме започната и недовършена от друг инвеститор и ние всъщност я довършваме, модифицираме и правим по наши стандарти. И тя ще бъде готова към края на годината. Това е едната интересна точка. Другата е, за мен лично, е Малинова долина. Малинова долина е един много бързо развиващ се район с хубаво направени пупове, с предвидени бързи комуникации и добри улици. Разрешенията за строеж не са за високо строителство. Там не говорим за 20, 30, 15, 18 етажни блокове. 4, 5, 6 етажни блокчета, което най-накрая адмирации, че имаме някакво единно решение за цял район, който да бъде унифициран, което е супер. Много за съжаление или за щастие, не знам, не искам да обидя никой, много от инфраструктурните проекти там зависят от общината. Не са, как да кажа, не са чисто подвластни на инвеститорите и на частните строители. Но смятам, че този район в дългосрочен план ще бъде много интересен поради факта, че има обща идея за развитие. На хубаво място е за мене. Южен район е. Имаш бърз достъп до околовръстното, имаш бърз достъп до центъра, бърз излъз от София, хубава гледка към Витоша. Като цяло се развиват добре заведения, ресторанти и така нататък. Така че за мен това е една от горещите точки на София. Като също смятам, че около София има села, които също ще бъдат интересни в последствие, защото ако наблюдаваш как се случвали нещата в по-големите европейски държави, много от дори, ще дам пример с София, Бояна, едно време е било село или вилна зона, нали?
В момента това е един от най-престижните квартали на София. С две думи, растено не старее столицата. Според мен лека по лека разраствайки се, най-вероятно ще има интересни райони и около София. Трябва да направим пауза за реклама. Добре. Но тук възникне един въпрос, който е интересен и мисля, че ще е чудесно точно в този момент да спрем. И то е наистина, тъй като говориш за развитие на района. И това е много ключово за избора още на всеки един човек, когато пазарува. И искам да поговорим за това какво прави една локация устойчива, а не просто сега актуална и модерна, защото в момента изглежда добре, но и в процес на развитие. Предполагам, че и вие така в MM Residence избирате вашите локации, които имат потенциал, защото привличат клиентите. Пауза за реклама и се връщаме в разговора с Венцислав Ганев. Скъпи зрители и слушатели на Дарик, обратно сме в рубриката ни Квадратни метри с мен Георги Иванов и Кристиян Костов. За строителство, имоти, инвестиции, разбира се. Сега гост ни продължаваме разговора с Венцислав Ганев от MM Group, които всъщност част от тях са M Residence и MM Auto. Интересни инвестиции правите. Малинова долина, Манастирски ливади, споменаваме тук райони, които се развиват, имат потенциал. Но преди рекламите си говорихме за това, всъщност локацията не е само моментното състояние на мястото, но и това какъв потенциал има. Кое прави всъщност според вас и когато търсите локация, когато търсите парцели, инвестиция в строителство, кое прави локацията по-привлекателна и устойчива във времето, не просто моментно да е модерна? Избора, първо да започна по-далеч, в момента няма неограничен избор на парцели. Напротив, смея да твърда, че ако някой се пробва да намери интересен парцел в момента, много трудно ще намери такъв. Особено да е в бързо развиващ се хубав район с добра комуникация, с тенденция да стане много приятно там. Парцели няма. Има инвеститори, които са купували преди това, изчакали са ги подходящото време, необходимото време и сега е подходящия тайминг. Ние имаме партньори и доста приятели покрай аутото и покрай това, че почти 30 години сме сериозен брокер на пазара, защото това е гръбнака на фирмата преди да започнем с другите дейности. И благодарение на такива партньори ние успяваме да намерим партньорски, дали на обезщетения, дали заедно, интересни парцели. Избора се свежда до две неща. Първо, какво можеш да вземеш, защото няма безкрайно предлагане на парцели. И второ, в дългосрочен план района как ще се развива. И тук не гониме някакви модни тенденции. Това не е от кутюр, тук не става въпрос за дрехи, става въпрос за райони на София, които са предпочитани от хората за живеене и които в дългосрочен план ние проверяваме и гледаме как биха се случили нещата, какво предстои, какво е предвидено, кой е парцел, за какво е отреден. Имаме екип от юристи, които разбират и знаят, и това е до голяма степен водещо в избора на локацията. Искам един въпрос да задам, преди да направим преход и към автомобилния ви бизнес, защото споделихте в началото, че отчитате сериозен ръст на продадените автомобили от началото на годината, което лично за мен е изненада. Къде обаче виждаш стойността на един имот в това да се докарва някаква доходност от наеми или в притежанието му като дългосрочен актив? Ще отговоря нееднозначно и двете. Защо? Аз доста често обяснявам, че по принцип ще започна по-отдалеч. Добре. Това си го бях предвидил за лекцията с Иво, но сега ще ви задам един въпрос, който по принцип ми е много интересен. Чисто ако погледнете картинката отдалече, от високо, айде така да го кажа, колко са начините да изкарвате пари? В България или? Генерално, в живота. Собствен бизнес и инвестиции. От заплата никой не е забогатял. Така близко е. Аз ще синтезирам разговора. Това е единия начин да изкарваш пари, да продаваш времето си за пари, с което аз, както винаги казвам, ние не знаем колко разполагаме. Втория начин е да продаваш чуждото време за пари.
да работят хора за теб. Третия начин е капитал. Когато разполагаш свободен капитал, той може да работи за теб. Много е важно да си разумен. В момента има хиперинфлация, която не е официално обявена. За мен парите сериозно се обесценяват. Всеки път давам примера, както буквално преди няколко години отивах в голяма търговска верига и пазарувах за 100 лева, защото да не забравяме лева, за цяла седмица. Аз съм с 3 деца. Сега е 100 евро. Сега е 100 евро за 2 дена. 3. Окей. И всеки ми вика, ние що не купувахме, понеже аз съм кореняк софиянец, помниш, тук бяха по 10 000 долара апартаментите. Викам, ти 10 000 долара, когато бяхме млади, виждал ли си накуп? Защото аз на 100 долара се радвах, като ги видя накуп, нали? Идеята, че в момента 200-300 хиляди евро не са пари. Не искам да прозвучи гадно, но не са пари. Защото виждате какво се случва. Ти вече живота адски много поскъпна, всичко е много скъпо и парите продължават да се обесценяват. И тенденцията няма да спре. Това е една много дълга тема, печатат се много пари, това са моята теория, че са едни хартийки, зад които нищо не стои от много време насам. Долара не е обезпечен с злато зад гърба си още от 76-та година, примерно. Европейската банка е напечатала около 50% още от парите, които има в обращение за 24-та година или 25-та, ще ви излъжа. Така че хартийки се печатат. Какво стои за тях? Не знам. Нека да оставим слушателите да си отговорят и зрителите. Истината е, че колкото и парадоксално да звучи, зад един имот стои нещо. Стои труд, стоят материали. Има го. И сега друг е момента, аз тук искам да засегна темата. Едно време, много дълго време така се замислях, защото навсякъде по света по-големите столици са много високи наемите. В България бяха обидно ниски. И по принцип инвеститор, който иска да купи имот с цел отдаване под наем, гонеше възвръщаемост 27-33 години. В смисъл, съжалявам, обаче това е тотално, нали. Сега за мене, ако говориме, връщам се на началото на разговора ни за сериозна промяна в пазара, за мен е първото нещо, което ще се случи и вече виждам, че се случва, е наемите да се дигнат. Особено на хубавите имоти и на по-търсените локации. Наемите според мен е редно да бъдат коригирани и да отидат нагоре. И те отидоха. Не знам дали ви прави впечатление, дали следите пазара. Вярвам, че следите отблизо. Наемите отидоха нагоре. Това автоматично води до това, че при една инвестиция в имот вече възвръщаемостта става по-кратка. И най-важното, което е, тази инвестиция ви пази парите в дългосрочен план. Ако очаквате спекулативна сделка да купа нещо за 300 и да го продам за 500, мисля, че свършиха тия времена. Но ако очаквате числото тия 300 евра, ще получавам 5% възвръщаемост на година и това си е мое. Ако има спад на пазара, отново това не е игра за краткосрочни играчи. Дори да има спад, ти никога не продаваш на червено. Обаче след тая корекция пак ще дойде uptrend, пак ще тръгнат нагоре цените. Ако си искаш да излезеш от тази инвестиция, ще си изчакаш правилния момент, за да продадеш имота и да не си на загуба. Добре, говорим си за възвръщаемост, обаче твоите наблюдения какво показват последните 5-10 години? Къде е по-висока, в имотите или в автомобилите? Питам, защото доста хора си падат по колекционерски часовници, автомобили, картини. По принцип аз винаги съм проповядвал теорията, че не е хубаво яйцата да са в една кошница. Това е също и като играеш на няма значение на борсата, примерно винаги е хубаво да сплитнеш портфолиото. Какво значи това? Да си разделиш портфолиото в високо рискови инвестиции 10-15%, сигурни инвестиции 60-70% и ниско или там средно рискови останалия процент. Така би било хубаво, когато човек инвестира, да инвестира в различни неща. За мен преди време от мой приятел, с който завършихме заедно немската гимназия 94-та година, той още от тогава се впусна в продажбите на автомобили. Това са вече 32 години практика от негова страна. Той се обърна и ми каза, знаеш коя е най-добрата инвестиция? Аз му казах, сигурно ще ми кажеш в имот, защото това е доста банално. Той каза, не в кола, но трябва да знаеш какво да купиш. И истината е че примерно аз давам конкретен пример с клиент, който си купи кола преди няколко години от нас за около 650 000 евро, долара, тогава май беше в долари, я купи. В момента
Имаше клиент, който даваше 1,2-300,000, сега се пазари с един за 2 милиона долара. Нали? Но това, следвайки тенденцията последните 10 на години в България, би могло да се случи през имот, защото имотите много поскъпнаха, сериозен ръст наблюдаваме. От тук нататъка за мен този ръст няма да е така с рязки движения нагоре-надолу, ще бъде доста плавен пазара, няма да има, пак казвам за пореден път, такива спекулативни сделки и най-добре е, когато правиш инвестиция, да знаеш какво купуваш. Било, независимо дали е имот, дали е кола, дали е часовник, дали е картина, произведение на изкуството, има хора, които знаят, които могат да те посъветват и аз вярвам, че в наше време дойде времето на специалистите. Едно време българите бяхме експерти по всичко. Аз мога да си оправя крана, мога да си вържа контактите, мога да си шпаклувам тавана и в същото време... на маслото. Да. И съм най-добрия в нашата IT фирма. Обаче в момента вече дойде време, в което и то е доказано, че когато се отдадеш на едно нещо в дългосрочен план и справиш само него, ти ставаш добър. Ставаш професионалист, ставаш експерт. И дойде време на професионалистите. И когато човек има нужда от правилен съвет, е най-добре да се довери на експертите в тази област. Тоест, ако имаш нужда и искаш да направиш инвестиционна покупка в автомобил, хубаво е да си говориш с човек, който има дългогодишен опит и знае да те посъветва коя кола си струва и е инвестиционна. Сега при колите има много сантиментални покупки, искаш просто да я караш. По принцип колата рядко носи печалба, освен, пак казвам, ако не знаеш какво да купиш. Обикновено носи след себе си разходи, които са, освен че тя губи цена, са свързани с ежедневното ползване. Нали? Все пак това е движима вещ, не е недвижимост. И така, но да, колите също са интересна инвестиция. Аз изключително много се концентрирах в смисъла на инвестицията в автомобили. Разбира се, те се припокриват нещата, защото спецификите, които търсим в един имот, те са фактора, който определя неговата цена като бъдеще. Са много хора тук по последните 1-2 години се наричат инвеститори, всъщност те теглят някакви кредити, имат много малък личен ресурс. Ти сам казваш, че 230 хиляди евро в момента не са нищо, реално не можеш да инвестираш с такава сума, говорим с цел печалба. Но ми стана интересно наистина какви са факторите, които касаят инвестиция в автомобил и може да кажем инвестиции в имот в момента. Особено в този луксозен сегмент, колекционерски сегмент. Това не са масови автомобили най-вероятно, те имат някаква поръчкова форма сигурно в тях. Ами, в общи линии, за да генерализираме и да не отекчаваме хората, има автомобили, които... Значи автомобилите се категоризират като Youngtimer и Oldtimer. Youngtimer автомобил е след 20-та година и Oldtimer е след 30-та година. Обикновено ценните автомобили са лимитирано производство автомобили. Това са коли, които са колекционерски или са примерно 1500-2000 бройки произведени. Обикновено са бързи спортни автомобили, от които 2000 бройки произведени, 1000 вече са тотализирани, защото някой е решил да се прави на мъж и нали, тази кола е вече блъсната и не съществува. И ето сега, примерно, да, просто бяхме в Пловдив на едно изложение и една от колите, които имаме, за мен наистина е колекционерски, това е едно Lamborghini, което е на 15 години на 15 км. И за мен тази кола в момента струва около 120 000 евро, което за тия пари вече можеш да си купиш може би 2 гаража и половина или е буксоньера в Люлин. За мен е тази кола в момента, в който стане на 20 години, ще струва 200-240, ако се, нали, не ти е daily driver, не ти е кола, на която ще навърти 100 000 км в следващите 5 години и я съхраняваш по този начин, по който е съхранявана, а след още 10 години, ставайки на 30 години тази кола, спокойно би струва 1 милион. Просто защото на толкова малки километри такъв екземпляр, лимитирано производство, тя на всичко догоре и кабриолет, нали, не знам за кой, за някой това е за хора с възможности, на които аз смятам, че истински инвеститор е той, който никой не съм се увличал по комара. Обаче съм чувал от комарджи, че ако отиваш с стискайки 100 евро в ръка с идеята да ги направиш 200, никога не се случва. Ако отидеш хвърляйки 100 евро така просто за да си, така си направиш кефа, обикновено печелиш.
Истинските инвеститори са тия, то там трябва и сърце. И истинските инвеститори са тия, които знаят, че ще заключи там едни 120 евра, ще има някаква уикенд клад, да си прави кефа, може да си ги позволи и не им трепери. И не е човек, който след 3 месеца, от 3 до 6 месеца изведнъж реши, че тия 120 евра му трябва да си купи whatever, лодка или нещо друго и рязко трябва да я продаде. Това е човек, който слага тия 120 евра и е готов да чака. Аз затова казвам, че банално, но Господ е благосклонен към търпеливите, а търпението, за съжаление и за щастие, се възпитава и се самовъзпитава и се учи на него. Ние всички като тинейджери, вярвам, че ако питам и вас, сте били супер нетърпеливи като по-малки, аз също. Занимавах се с моделчета, правих някакви неща и примерно там пише от 7 дена ще се направи това. Аз не спях цяла нощ, за да го направя, да го видя в готов вид, после ми минаваше мерака. Истината е, че човек се учи и се възпитава на търпение и търпението е нещо, което най-много ни се отблагодарява във времето, дори когато става въпрос за инвестиции. Даже най-много това. Добре, говорим си за страхотни проекти, за стотици хиляди РЗП, до коли за милиони. Каква е обаче тайната на успеха на MM Auto и на M Residence? Успеха е съвкупност от много неща. За мен по принцип големите резултати идват с малки стъпки напред във времето. Това е една от любимите ми книги "Атомни навици", където там много добре е засегнато как с малки стъпки и постоянство. Вярвам, че зад успеха стои постоянството и най-вече добре обмислените и правилно взетите решения. Защото когато си постоянен в една посока, пак ти връщам към темата с експерт, ти ставаш добър в това, което правиш и все по-добър. Когато взимаш правилни решения без резки завои и без много рискови инвестиции, не казвам. Значи риск винаги трябва да се поема. И само този, който не е опитал, той не е успял. Истината е, че за да стигнеш до някъде е най-важна първата крачка. А от идеята до реализацията пътят е дълъг. Трябва да имаш търпението да го извървиш и волята и най-вече дисциплината. Защото за мен дисциплината е в основата на всичко. Някой път нямаш мотивация, някой път това не ти се прави, но ти си дисциплиниран и казваш в 6 часа трябва да направя това. В 7 това имаш си плана, няма значение, гърми, трещи, не ми се излиза, спи ми се, гладен съм, жаден съм, болен съм. И за мен е до голяма степен добрия екип е много важен. Смятам, че сме се събрали хора, които освен, че са трезво мислещи, интелигентни, взимаме правилни решения и работим симбиотично във всяка една посока и във всеки един бизнес. За мен винаги екипната работа аз винаги казвам сам човек само за тоалетната, екипната работа е много важна и когато войнишката структура не е напразно измислена, когато има една правилно изградена пирамидална структура, в която всеки знае какво прави и работи правилно, нещата се случват. Така че за мен успехът е симбиоза от всичките тези фактори. За финал, ми се иска да подчертая още нещо, което хващам сега в последните ти думи. Освен дисциплина, тук си говорихме няколко пъти за емоциите, за разума. Къде е здравословният баланс? Как, например, Венцислав Ганев се сдържа, когато нещо усеща, че много иска в сърцето му или е нещо, което много дълго време е чакал, но разум му казва, внимавай, тук има някои ловки или пък не е сега момента. Къде е баланса между това, тъй като инвеститорите много често, особено прохождащите, може би там грешат най-много? Аз съм доста емоционален и романтичен човек. И принципно, поради това, че в живота ми имаше събития, които доста на ранен етап ми показаха колко е кратък живота, не съм най-добрият пример. По принцип съм от хората, които действат със сърце, дават всичко, доста сантиментални и доста така с сърце, а не с разум решение съм взел. И чисто ретроспективно, ако мога да върна лента назад, не съжалявам, независимо от това, че съм
изял шамарите на живота и съм изпитал разочарование. Смятам, че това са уроци, които ни учат и смятам, че на 50 години трудно бих се променил. Просто се научих по-бързо да виждам фактите и да излизам от ситуации, които не ме устройват, за да не поругавам повече себе си и това, което моите принципи диктуват. А човек е това, което са принципите му. Стремейки се да бъдеш добър човек и да бъдеш това, което ти искаш да си, е хубаво да не изневеряваш прекалено много на принципите си, независимо от това, какво казва сърцето. Но в общи линии, пак казвам, аз съм, ето ще ви го кажа, за да завършим леко смехотворно, аз съм най-лошият търговец на коли. Не ми се случват нещата, защото като някой ми каже какво мислиш за тази кола за 250 хиляди евро, аз му казвам, бих си купил апартамент за тия пари във Валенсия, примерно, защото ми харесва, топло е, хубаво и той ми казва, да бе, ама аз цял живот работя, изкарвам много пари, купил съм кола на жената, на детето, на такова, викам, ти караш предишния модел и колата ти е чисто нова и е феноменално конфигурирана. И той казва, това е конкретен случай, той казва, да бе, искам новия модел. И аз съм на 60, имам пари, смисъл, искам да си направя този кеф. Просто, какво ми остава? И аз на това нещо отговор нямам. Истината е, че когато човек е стигнал до етапа, в който изкарва достатъчно много пари, просто иска да си прави кеф, аз адмирирам. Защото, айде да бъдем честни, ама никой нищо не е занесъл със себе си. Там, накъде сме се забързали всички. С две думи, аз не проповядвам да живееме ден за ден, не проповядвам да не сме структурирани и целенасочени в това, което искаме, но пак се връщам на това, че в годината няма 365 дни, има само един и то е днес. И накрая на деня е хубаво ние хората да правим нещата, които ни доставят удоволствие и да се чувстваме добре, защото живота не се измерва в, в броя на вдишванията и издишванията, а в броя на миговете, които са спирали дъха ни. И аз винаги се кефа на адреналина и на моментите, в които са спряли дъха ми, независимо от това, че съм катастрофирал после и съм бил тъжен или нещастен. Важното е, че съм изживял една страхотна емоция, която си е заслужавала. Венцислав Ганев, аз тук емоционално става наистина хубав завършек на квадратни метри днес. Венцислав Ганев, който подчерта между другото баланса между разум и сърцето, но и това, че M-Residence са компания, която е от доста години на пазара и строи изключително качествено. 2004. Така, това са 22 години. И един от принципите и съветите, които давате, е да се ориентират хората към към компании с история, към компании, които можеш да проследиш какво, как и къде и кога са построили, защото вие самите гледате напред, а не от днес за следващите няколко месеца. Точно така и разполагаме с ресурси. Смея да твърда, че няма да подведеме някой. Пак казвам, голям червен флаг е, ако тръгнеш да купуваш от някой, който за 36 месеца не е довела една сграда до успешен завършек. Нали? Хубаво е наистина, когато хората искат да инвестират, да си проверят най-вече инвеститора, този, който изпълнява сградата. Ние имаме богато портфолио, вече можем да покажем много неща, които сме направили. И смея да твърда, че това до голяма степен работи за нас, връщайки се пак към въпроса, купуват ли на зелено. Да, когато че ние правим нещо ново и ние го анонсираме официално, доста от хората, които ни познават, се свързват с нас и казват, аз искам при вас. Което е повече от комплимента, е добра реклама за нас, защото тази обратна връзка е най-ценната. И предполагам, че има достатъчно паркоместа и гаражи, където могат колите купени от ММ Auto също да... Точно така. И освен това не задължаваме хората, които си купили апартамент, да си купат кола от нас. Благодаря ти за този разговор. За нашите зрители и слушатели да добавим, че Венци ще участва и на събитието ни Квадратни метри, което ще се състои на 30 май, събота в столичния хотел Милениум. Да, аз точно исках да го кажа, но ти ме превари. Поканен съм, благодаря за което за колектор ще разполагам
само или с колосалните 15 минути пред 500 човека. Смея да твърда, че съм леко притеснен, но съм силно мотивиран и подготвен. Там ще сме за подкрепа. Благодаря много. Това беше всичко от нас. За поканата. Много ви благодаря. В Квадратни метри следования блок на Дарик. Останете с Дарик Радио, разбира се, и следващата ни част от програмата. Благодаря. И аз.